чувци! Хайде, Марти! Тя, какво ви дяма? Чакай, виж подаръците, кой за кого е? Тук какво пише прочетимо на Марти? На подарък на чувци. Да отваряте тука. Има ли за майката и за таткото? Аз си намерих моя. Ух, скъсал го. Марти, отвори и другото да видим какво е. Роча, я да видя твоето. Супер! Ще ми направиш ли маникюр? И аз имам бяло яки, както се пуска. Иди се отвори твоя подарък. Това какво има вътре? Дай да видим. Покажи да видим какво. Ти на какво написах писмо, мамо? За баба, за дядо? Взими писмото да го прочетеш. Донеси да видим на баба дали е каквото пише писмото и прочети писмото. Ето, Рокси написа на баба си. Рокси написа на баба си. Чехли! Ай, какви весели полезни чехли има за баба. По-бързо отваряй, мама. И там имате по един подарък от Леля Цвети. Ще им гледеш ли тях? Марти, дай да ти помогна да отворим пърс. Ето ти, ето ти, мама! Сядай тук. Ето ще го пърс от кога го чакаме.
Марти, ела тук да отваряш. Ще ми виждам.
Надолу седни долу. Чакай се. Ой, има за нас подаръци. Ето, покажи твоя. Ето и аз имам подарък. О, разкошен е. Рокси, който се падна? 3D пъзел с Айфеловата кула. Помогнете на Марти. Вижте на татката. Я го завъртим, мам, да видим другата. Тати, мама. Тати, мама. Тати, мама. Така, мама с Марти. Мама с Рокси. Това да го отворим в отделно видео.